танцува. Пили, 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 пили. Ove glupa pesna. Pili, танцува. Filip танцува. Filip umira. Filip ne zna kako da otvori vrata. Tralalala. Lalala. Dadada. Sjedi na танцува глупа. Ей, здраво! Hvala mnogo što gledate videото. Ova je reklama za TV show. Tralalalala. Dajte prat serije sa mene. Jej! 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 Što je to? Ичнелов. Не може отиде в света. От subscribe. Що йдеш? Hvala mnogo što gledate videото. Много ви се благодарувам. Иначе, сега да ви кажа, дека не е вистинско шоуто. Пушите го в дека или къде и да е, за да се субскрайбите на моят канал, поточно на икончето с лавче, а исто така пушите го до вас, за да гледате, ако живото беше лесен, повече епизоди от този сериал и следната недела в среда иде епизоди, по-точно невистински епизоди от сериалът со Филип, ако имало такво. Как ви ги бият епизодите? Бай! Something a burglar would not want to see when he breaks into a house. Rob. John Cena!